Лазаров ден, празникът на вярата, надеждата и силата да се изправиш. Лазаров ден не е просто ден в календара. Това е посланието, че дори от най-дълбоката пропаст можеш да се изправиш. Христос извършва едно от най-великите чудеса. Възкресява Лазар след 4 дни в гроба, но тази история носи нещо по-силно от чудо. Тя ни учи, че когато всичко изглежда загубено, надеждата живее. Тя ни показва, че няма падение, от което да не можеш да се вдигнеш. Тя ни напомня, че волята ти е по-силна от всяко препятствие. Когато паднеш, стани. Когато изглежда, че нямаш сили, продължи. Когато светът ти казва, стига толкова, кажи, не си познал. Лазаров ден ни дава урок, който не трябва да забравяме. Всяка битка може да бъде спечелена, всяка болка може да бъде преодоляна и всяка тъмнина може да се превърне в светлина. Днес е денят да си кажеш, ще се изправя, ще продължа напред и няма да се откажа. Мачкай, побеждавай и никога, ама никога не се отказвай.